Колко е лесно вече да разберем колко ще ни струва ремонта. Влизаме в дадено помещение, всекидневна и кухня. Избираме си площта, избираме си обиколката на стените и следваме скрола надолу. Ще имаме ли окачен таван? Ще имаме ли гипсова шпаковка, грундиране и бодисване на тавана, декоративни корнизи, осветление? В случая ще имаме 3 броя примерно осветление. Продължаваме надолу. Ще се извършат ли ремонтни дейности по стените? Ще се извършат ли ремонтни дейности по пода? По пода ще изберем ламинат среден клас. Около кухнята ще сложим полочки. Там спомним квадратите, 10 примерно. Как ще обзаведем жилището си? Избираме си кухня. Имаме различни опции. Ще изберем една. Кухнята ни примерно ще е 4 метра. Ще имаме фурна. Ще имаме ширм. И изброяваме всичко, което ни е необходимо за нашето жилище. И както виждате, вече имаме и цена. Това се повтаря и за банята, за коридора и за спалнята.